дриблира сред играчи в зелено. В крайна сметка много лесно я загуби топката. Кишадан, няма фал, тук има авантаж. Подава на топка в центъра. Там е Ернандес, продължава към Лумо. Удар и внимание, това е 1-0 за отбора на Лудогорец. 1-0, шоко е това по-скоро, поставите. Десният бек на Лудогорец, там бяха близко един до друг, Ерун Лумо и Шоко, но в крайна сметка Шоко е човекът. Хамза. Днес Хамза също много се движи по подобие на Безяк, ако трябва да търсим пример за поддържание. Състава на Лудогорец. Ето го още на центрито е гол! 1-0 за състава на Лудогорец. Върджил Мисича там изпревари Апостол Попов и се разписва. 1-0 за домакините. Може би в края на този тежък сезон Божинов намира себе си и дава заявка, че може да бъде полезен на Левски и през следващия сезон. Сега обаче отговора на Лудогорец, удари 1-1. Какъв отговор само веднага? Футболистите на Милен Радокаров ще тръгнат веднага да променят игровия си план за този матч. Центриране сега от дясно. Топката отново стига до Безек. Феноменален гол, втори гол за... Поредно доказателство, че има трудно бележи, но и трудно получава голове. По подобен начин може да бъде характеризиран тима на Черно море, който е допуснал само един гол и са му карали един гол. Заедно с Черно море сега да видим тази атака. Марселинов сам срещу Иван Карачов и това е 1-0 за Лудогорец в тази четвърта минута. Много бързо разрешението за това, което говорих малко по-рано. Ще търси Стойчо Стоев в този матч и то дойде това разрешение в тази четвърта минута, в която Марселинов е отлично изведен. Страхотно. Шоко е абсолютно сам в дясно, вдига ръце, не успя да се... Не се получи този пас на Христо Златински. Сега много добро двойно подаване между Шоко и Мишо Александров. Най-вероятно ще има центрирана. Ето го и него възможност за Лудогорец и 1-0, 44-та минута с едно от малкото си докосвания от началото на двубоя. Мишел Платини открива резултата и смълчават трибуните на стадион Локомотив. Брилянтно проведена атака в националът. Ернандес. Подаване на дясно към Шок, който отново се включва в атаката. Подаване на Шок към Кишера и това е 2-0. Минутата е 30-та минута. Димо Бакалов прави резултата 2-0 в полза на Лудогорец. Чудесна акция на Шоко от дясно и топката стигна до